при първото положение на Кери са гледали повторение на сватбата, на така наречената сватба, а пък при второто 5 минути се чудят дали има дуспа или не. Значи, ако няма дуспа, се решава много по-бързо дали да се даде или не. Ако има, пък също може да се реши. 5 минути се чудят какво да му кажат на главния съдия. Абе, пратете го този човек да я погледне поне. Той се чуди, оглежда се назад, бърка си в хото. Това е моят коментар за откриването на ВАР в България. Здравейте, приятели на ЦСКА Фен ТВ. Велик ден мина, но мъките Христови бяха пренесени на стадион Българска армия тази вечер. Тежка победа. Едва му успяхме да победим състава на Арда с 1-0, но все пак победата си е победа. Започваме нашата регулярна рубрика Гласът на Фена с нашите гости и Тошко, направо към въпроса, защо толкова мъчно победихме състава на Арда? Еми, защото по Великден винаги е така. Червеното яйце винаги печели, обаче понякога му е малко трудно. Синьото яйце малко беше наляло от цимента, ама в крайна сметка се стигна до това, което винаги става на всеки Великден. Той е винаги червен, както знае. Преди да продължим с нашата дискусия, ви напомням, че ако това видео ви харесва, можете да ударите един палец нагоре, а също така и да натиснете камбанката, като по този начин ще се абонирате за нашия канал и няма да може да пропуснете някое наше видео. Бакри, завръщаш се отново след победа в нашата рубрика. Как ти се стори матча пред телевизионния екран, тъй като на стадиона изглеждаше доста мъчно? Чести победата на всички армейци и искам да кажа, че единственото нещо, което беше хубаво, беше резултата за мен. Много слаба игра, абсолютно проспано първо по време. Все едно сме играли 45 минути, особено като влезна вече Мазико с Кери, ние имахме истински ляв фланг, така че още веднъж ще сте победата и това е единственото позитивно нещо от матча според мен. Весо, съгласен ли си с това мнение, че смените промениха, така да се каже, нашия облик през второто по време и на какво ти дължиш така по-слабата ни игра през първата част? Здравейте, ами аз съм напълно съгласен и с Бакри и с Тошко, нали? Най-вече с Бакри, защото той е прав, че най-хубавото в матча беше просто победата. До смените ние бяхме тотално безлични, даже така смея да твърда, че имахме късмет, че Арда не ни вкара гол и че не си направихме матча дори още по-труден. Не знам, някакво празнично настроение може би имаше в отбора, така много лежерно, с много грешки, много леко играеха, все едно няма някакъв стимул в матча за тях. И се радвам, че все пак успяхме да стигнем до победата. Аз честно казвам, и след смените не видях някакво кой знае какво покачване на нивото, но се радвам, че все пак стигнахме до гол и успяхме да спечелим матча. Но освен резултата не виждам какво може да ни прави щастливи. Тошко, ние с теб често критикуваме Босато, но трябва да сме, както винаги, обективни и да кажем, че този матч май той направо си ни извади. Ами аз не мога да съглася с момчета, че най-позитивното в този матч беше това. За мен лично най-позитивното беше една група младежи в центъра на сектора, която се опитваше да разпява и създаде много настроение. За съжаление обаче в самия матч трябва да призная, че те се прави. Да, действително, момчетата бяха прияли, препили, явно ги боляха пръстите от штракане, ако трябва да използвам риториката на нашия треньор. От козоначетата е. От козоначетата, от яйцата, надявам се само да няма някаква развита алергия, нещо. Факт е, че малко изглеждаха понатежали. Надявам се, че ще се получат нещата, да поздравим нашия вратар. След матча аз направих така, чест на Босато, така че смятам, че можем да му благодарим за днешната му игра. Весо, с теб обсъждахме възможността на терена едновременно да играят Тиаго и Варела. Дали по някакъв начин не се развали баланса в средата и това да докара до някакъв проблем? Възможно ли е всъщност и двамата да бъдат едновременно на терена заедно? Или може би пък присъствието на Юга по-напред, който и както и ти си отбелязвал, често успява да изнесе линиите напред с преса, е много по-важно, отколкото това той да бъде дръпнат по-назад? Аз съм на принципа, че матч с матч не си приличател.
И това, че днес не видяхме точно това, което искаме от тези играчи, въобще не значи, че няма да направят то синхрон между тях, който искаме да виждаме. Нали, беше неприятно днес, че и на Варела не му вървеше играта, Тяго беше малко по-муден. Юга така малко по-добре игра, сякаш, но аз това отдавам, че играеше по-близо до защитата. Както за пореден матч, защитниците играха най-добре от целия отбор. Особено Матей и Кох, те са това звено в отбора, което е просто водещото в момента. Не знам, просто се надявам, че ще изчистят тия грешки и ще продължим да ги налагаме тях тримата, защото съм сигурен, че имат какво да дадат на отбора. Определено тримата са страшно талантливи и добри футболисти. Въпрос е да няма повече такива мачове, в които цялостно отбора да не играе добре и да не се движи, да няма този синхрон между отделните линии. А когато всички играят като едно цяло, съм сигурен, че точно тези тримата могат да създадат нещо, което ще бъде голяма радост за нас да ги гледаме и ще дърпат отбора много напред. Бакри, в днешния матч видяхме двойката Йомов и Енрике по крилата. Като цяло, като че ли през този сезон, така и не можем да намерим една константно добра двойка по самите крила. Обикновено правят един добър матч, например този с Лудогорец, но пък Енрике сега два поредни слаби матча направи. Коя е според теб точната двойка по крилата, която може константно да доставя добри резултати? За мен безспорно Кери и Кейта. Значи тези двамата са най-класни. Предполагам, момчета се усъкна. За съжаление, Кейта беше контузен днес, но мисля, че за финала ще е на линия. А Кери, той днес с влизането си показа просто защо трябва да е титуляр на крилото, не на бек. Когато зад него е Мазику, Кери пред него, няма да имаме никакви проблеми да създаваме положение. Въпросът е, че Кайседо, аз предпочитам Бисмарк, Кайседо не ми допада като нападател на ЦСКА. Силен е, мощен е, но Бисмарк е техничен, нахъсан, бърз, търси топката, не се страхува да влиза в един обор, докато Кайседо днес първото време изгуби 5 топки, съм му ги борил. Може би са повече, не знам. Честно казвам, не знам кое крилце или кълка трябва да използват нашите треньори. Факт е, че всеки има дефицити, всеки има и положителни страни. Не могат да покажат някаква много така дългосрочно възходяща форма, който и да било от тях. Както знаем, Бакри е нашия специалист по FIFA и той много разбира относно крилата, така че не бих си позволил да го контрирам. За мен е важно да имаме мислещи футболисти. На всеки един пост, в момента в който се разменят позициите, се отварят много повече пространство и става много по-интересна играта. Така че аз не бих се втелявал толкова в това кой трябва да играе, а по-скоро цялостната конфигурация за мен трябва да бъде една много сериозна смяна на местата и добра игра без топка. Аз съм съгласен с Бакри за Кери. Със сигурност той показва супер игри като крило. Определено бека не е неговата позиция, но като крило той знае как да действа, създава опасности и всеки матч, който играе като крило, той е един от водещите играчи на отбора. Но може би бих заложил на Енрике, макар и слабите матчове. Ние сме виждали преди няколко години, когато той беше в ЦСКА, когато беше наложен така в последователни матчове, то определено има какво да даде на отбора. Все си мисля, че той може да достигне това ниво и двамата с Кери могат да направят доста остри нашите флангове. И това, което Бакри също каза за Кайседо, аз не виждам в него нашия нападател, който ще носи отбора. Бисмарк е доста по-класен, доста по-техничен. Има така едно самочувствие в него, което много ми харесва. Има и отборната игра. И другото, което е за мен Йомов, не трябва да бъде титуляр в момента в ЦСКА. Значи това момче, въпреки всички позитиви, които сме казвали и така нататък, на този етап в момента той сякаш е пречка на отбора. И се нуждаваме от крило, което да подава по-бързо топката, да създава повече ситуации, отколкото това безцелно мачкане, губене и така нататък. Йомов и Енрике, според мен, след 60-та минута могат да бъдат много по-полезни за отбора и за резултата в един матч, отколкото ако почнат титуляри. Значи, ако Кери почне от първа до 60-та минута титуляр на лявото крило и го смениш, защото не е и толкова издръждив и ефикасен в последните минути. С един бърз Енрике, надъхен Енрике, ние можем да си печелим спокойно така матчовете. Това беше исторически матч, в който около 3-4 минути, поне така ни се стори на стадиона, не беше ясно, ще ни дадат ли дуспа, няма ли да ни дадат дуспа.
Чух коментатора да казва, че Ивайло Стоянов, така наречената сватба, е бил главният съдия в минивана. Най-вероятно, при първото положение на Кери са гледали повторение на сватбата, на така наречената сватба. А пък при второто, 5 минути, се чудят дали има дуспа или не. Значи, ако няма дуспа, се решава много по-бързо дали да се даде или не. Ако има, пък също може да се реши. 5 минути се чудят какво да му кажат на главния съдия. Абе, пратете го този човек да я погледне поне. Той се чуди, оглежда се назад, бърка си в ухото. Това е моят коментар за откриването на ВАР в България. Моят коментар за ВАР, това, което имаме ние като ВАР и което има в Европа, за мен са две коренно различни неща. Този българския ВАР сякаш е едно прехвърляне на отговорност, за да не нападаме изцяло, нали, главния съдия. Така да има, да се раздели вината между няколко души и, нали, да си има грешка, но да към няколко души, така и за да не насочваме агресия само като един, но като цяло си мисля, че това изобщо няма да сполучи тук и днеска беше страшно по-късно просто. Две дуспи подминати, няма отговорник, нали? Както Бъкри каза, най-вероятно са гледали някоя сватба или някоя клипче, нещо. Просто безумна история, нали? То добре, че, нали, на шега така да го приемаме, защото иначе трябва, не знам какво трябва да направим просто на този етап. Тошко, за финал, все пак наистина трудна победа, тежко се случи, но победихме. Мислиш ли, че този резултат може да влее необходимата увереност на играчите в този безспорно тежък график, който предстои пред нас? Във всички случаи ще налее повече увереност. В крайна сметка, когато си спечелил мача, нормално е това да ти влее повече увереност. Но това, че толкова трудно дойде този успех, а това, че Белия се явява някаква черна котка за Любо Пенев, макар да успя днес да го преодолее, показва, че ЦСКА все още има проблема в тези мачове. Каквото е, си говорим за дуспи, варове, варовици и така нататък, в крайна сметка трябва да признаем, че ЦСКА днес имаше проблеми. По какви причини? Те първо ще анализираме. Но играчите ни трябва да, много важно да отбележат една червена точка днес за това, че взеха мача, и една черна точка за това колко трудно взеха този мач. И трябва много ясно да си дадат тази сметка защо се случи това нещо. А вие, драги зрители, какво мислите за играта ни днес? Кои според вас пък трябва да са титулярните ни крила? И след като видяхте ВАР в действие, промени ли се вашето мнение за тази система? С удоволствие ще прочетем долу в коментарите. И ако това видео ви е харесало, не забравяйте да ударите един палец нагоре и също така да се абонирате за нашия канал, натискайки камбанката отдолу, за да не можете да пропуснете някое наше видео. Благодарим ви и ще се видим на мача с Лудогорец. Довиждане!